Здравейте, приятели, добре дошли в каналът ми. Днес ще се опитам да разглобя и направя един крик, който за съжаление не задържа. Спада много бързо и... не може да удържи и една кола. Ето го, за този крик говорим. Крикът е почти нов, използван е няколко пъти, но в момента, в който го напомпя и веднага това долната част пада. Не задържа клапанчето. Сега ще се опитам да разглобя клапанчето и да видим какво има в него. Ето и сега ще почне да пада. И за нъжката се вдигаме. Ето тръгва да пада. Ето не задържа и изпуска налягането. Сега ще провериме тук това клапанче от тази страна и от тук ето това клапанче от тази страна. Ще пробваме да ги развием, да видим. Вероятно там се крие проблема. Проблемът в действителност се крие на съвсем друго място, но изчакайте да видите къде ще се окаже. А сега започвам с разглобяването на крика. Внимателно вижте стъпките, които правя и как всъщност го разглобявам. С ключ 19 развивам гайките, които го държат. После ще махна колелцата и накрая шплентовете, с които ще го разглобя. Тук е важно да спомена, че колелцата си имат посока, с която се монтират. Трябва да обърнете внимание, като ги разглобявате. В противен случай няма да могат да се въртят. Сега виждате, изваждам основната ос, на която в двата края има резба и се държи двете половини от крика, после предната част, където се държат колелцата. Сега остава средната част, на която минава през крика. Спецификата в случая е в изваждането на пружината, заради това така настрани го разглобявам, за да може по-лесно да излезе пружината, ето и нея. С тези клещи освобождавам скобата и успявам да изваря по този начин шплента. Това е вече цилиндъра, хидравличен цилиндър, който всъщност върши работата и успява да избута тежестта от 2 тона, както се води. Сега махам шплентовете, които държат всъщност буталото. След малко ще го видите и него. На него има един нов пръстен, който ако е износен е хубаво да се смени с масоустойчив такъв. Но това ще го видите след малко. А сега не пропускайте да дадете един мощен лайк на видеото и останете до края, за да видите какъв всъщност се оказа проблема на крика. Виждам се. Сега виждате, източвам старото масло от цилиндъра на крика и след малко ще се опитам да го разглобя, да видим какво всъщност се крие вътре. В момента виждате, разглавям клапанчето. Сега ще го видите, отпред на върха му има една съчмичка, която отваря и затваря и е отговорна за налягането на маслото. Тук има и едно пръстенче, което е хубаво да смените. Аз съм го сменил превантивно, като си мислех, че от него е проблем, но се оказа, че не е. Ето и съчмичката, може да я видите как изглежда. Сега развивам клапанчето, което е отговорно за задържане на налягането.
Там отново има съчмичка, но е заедно с една пружинка. И него ще го видите, като разглобя напълно. С тая тръба, крайна сметка, успях да развия крика. Сега ще видите какво има вътре в крика, какво представлява цилиндъра му. Развивам го. Ще видите и каква е всъщност основната причина, поради която не задържа налягане и спада под тежестта на колата или изобщо под тежестта на пружината и отварването на пружината. Ето, вижда се, цялото е в стружки, метални части. Обърнете внимание на гумената част на буталците, как има два прореза. Сега ще ги покажа по-подробно, след като го избърша. Това всъщност е причината, поради която се губи налягане. А сега ще разберете откъде си получили тия два прореза. Тук виждате, всъщност има два канала, които са в тръбата на цилиндъра. Ето тук вътре, не знам дали се виждат, ама има две линейки, които всъщност са за да изпусне налягането. И точно те са причината да се нарани буталците. Причината за това е, че не са добре обработени и имат ръбчета в краищата. Сега ще ги обработя и ще реша проблема завинаги с този крик. Трябва да отвериш се, сега ще се опитам да... Ето го. Излезе уплътнението. Ето го. Тефоновото уплътнение. Ето и тая шайбичка, която придържа. Ето така изглежда гуменото уплътнение. Сега давам и размерите, на които са на гуменото уплътнение. Аз не можах да намеря като резервни части такова в България и затова поръчах от AliExpress. Ще дам линк отдолу под видеото. С този шабър ще мина и тук и тия острите ръбчета, където са, и ги зачистя, за да сменя гумичката, ако намеря изобщо, да няма проблеми. Ето да се свеща как задира. И после малко шкурчета ще го загладя. Едното вече почти излезе, го загладих. С помощта на дремела ще изпиля острите ръбчета. Първоначално използвам камък, а след това шкурка и накрая на ръка ще ги дополирам с по-финна шкурка 1000. Нека да не забравяме, че след процедурата трябва много добре да се почисти повърхността на цилиндърчето от абразивите. Ето сега започвам с шкурката, с дремела да полирам ръбчетата, след което ще премина на ръка. За финално полиране използвам шкурка 1000 на ръка, с която ще полирам. Изшкурих ги и ги полирах. Надявам се вече да няма проблеми за в бъдеще. Ето. Ето тая шкурка. Ги минах и ги заформих. Андал си. Тъй като крикът е разглобен, сега е моментът и да се смени опръстена, който е на тръбата на буталото. За целта съм взел нов. Сега ще го сменя. И другото, което всъщност не съм показал в видеото, е, че оста на буталото я полирам с шкурка. Ето, вижда се как е полирана с шкурка, за да стане гладка и за да не износва точно този опръстен.
Сега монтирам всичко по обратния ред, слагам буталците, цилиндъра съм го изчистил много добре, сложил съм масло и пристъпваме стъпка по стъпка по обратния ред към сглобяване. Може да останете до края на клипа да видите как всъщност ще го сглобя обратно. И пак ви казвам, под клипа ще оставя линк, от който съм поръчал гуменото уплътнение, т.е. буталците от AliExpress за някакви малки пари, беше от порядъка на 2-3 лева, нещо такова, но решава проблема. Ако имате някакви въпроси относно ремонта на крика, не пропускайте да ги зададете като коментар под видеото. И така, скъпи приятели, видеото е към своя край. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не пропускайте да дадете един лайк и да се абонирате за каналът ми. До скоро и до нови срещи!